Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес е неделя и така от доста време чакате да изтегля победителите от раздаването за 300 000 абоната. Та днес хора настъпи този ден. Искам само да ви помня какви бяха условията за записване. Именно трябваше да напишете по един коментар, да харесате клипа и да харесате Facebook страницата. Ще се свържа лично с двамата победители, понеже някой може да се представи за тях, понеже знаете, че много лесно може да смените името в YouTube. И освен това искам да кажа, че този човек, който спечели кейс, съответно ако няма телефон, на който му да сложи кейса, и той ще получи чаша. Та хора, да започваме и да видим кои ще бъдат двамата победители. Включвам тия двете да зареждат, че има 2289 коментара. Надявам се да не говоря много странно, защото съм я запушен и просто отвърт се чувам. Май. Поне аз така се чувам. Нямам идея. Добре, чакаме само да заредат. Така, готови сме. И да започваме, да видим кой ще бъде първият победител. Опа, тихо, папагало. И това е Гримур 2000, който просто е написал честито. И папагалът е честити мен. Забравих да спомена само какво ще спечелиш. Казах предния път, че първо ще изтеглиме за чашата или не съм казал, но първо споменах за чаша, затова мен ти печелиш чаша. И сега да преминаваме към вторият победител, който ще бъде с кейса, или съответно ако няма телефон за този кейс, ще бъде и той чаша. Та да видим кой ще бъде следващия победител. Тихо вече, мога да мъкваш. Това е The Ultimate Gamer. Отново поздравление от Папагала. Ти си написал поздравления, скоро ще настигнеш, а даже и ще задминеш другия канал. Мерси мен, честито на победителите, надявам се да няма сърдити. И само искам да спомена там, дето гледахте, че пише 0 лайк, това означава, че коментарът му не е харесан, а не някои от вас, които все още не знаят, че това са харесванията на коментара, а не на клипа. И да не кажете веднага, че не са харесали клипа. Видяхте, че имат само по един коментар, което значи, че си напълно legit. Остава единствено да се свържа с тях, да разбера, че са харесали Facebook страницата и така нататък. Та не се отчавайте, все пак видяхте колко много записали, има 2000 и нещо. Скоро ще има още раздаване, ще се опитам да правя възможно най-често. И това ще бъде всичко от мен. Чао, чао!